За да стартираме работа с нашия MyLab GBX 5000, първо трябва да вържем съответната сонда, която сме избрали, в зависимост от терена. Дали ще е двойно D или моно. В случая аз съм вързал към апарата с сондата на Coiltec 14-инчовата двойно D. След това избираме на контролния панел настройката, ето тази, която отговаря, последата отговаря за моно, а в дясно за двойно Д. След това трябва да вържим батерията към апарата. След това вързаме слушалките към батерията. Стартираме апарата. След това първата настройка, която трябва да свършим е тази Auto Tune. Сатискането е на този бутон. Сега ще ви покажа как обаче да държим правилно детектора и как правилно да изпълним тази настройка. С цел да направим правилно тази настройка autotюн, т.е. изолиране на смущенията, трябва да държим апарата последния начин, а соната виждате да е перпендикулярно към почвата. И след това трябва да направим един кръг на 360 градуса около нас и да намерим мястото. Ние ще го чуем с сушалките, където има най-много електрически смущения. И да спрем на това място и точно там. Кога сме на това място, трябва да натиснем този бутон за AutoTune и след това точно отнеме около минута и апарата ще изчисти всички странични смущения. След това избираме режима за търсене, тайминга и след това трябва да оправим балансирането към почвата. Първо избираме тази настройка Fixed и знаете, с помпване на 25 до 10 см над земята и с помпаме апарата, докато той не затикне, и след това минаваме в режим тракинг. Това са основните настройки, които ние трябва да направим преди да започнем работа с нашия GPX 5000.